Алексче, я виж, мамо? Какво е това, мамо? Чакай. Алекс за първи път ще опитва черешки. Ще папаш ли, мамо? Да. Я виж? Вкусно ли е? Алекс, вкусно ли е, мамо? Да. Да. Искаш ли още черешки? Искаш ли още черешки да папаш? Алеч, хубави черешки. Мама ще ти даде, защото вътре имат костюлка, виж. Виж какво имат вътре. Имат костюлка. Чакай сега, мама ще ти даде. Айде, ям. Оле, отхапа ми пръстчето, бе, мамо. Абе, ти ми отхапа пръстчето. Вкусни ли са? Да. Май са много вкусни, нали? Скъса ги. Скъса ги. Не са папа дръжката. Дай мама да ти махне костюлката и ще папаш пак. Искаш ли още? Да. И колко голям ще порастеш, мамо, като папаш? Колко голям ще станеш? Ехе. Дърпай дръжката. Дръжките ги махай, виж. Виж как съм махнала тук дръжките. Късай. Дърпай. Браво! Не. Изплюй. Изплюя. Изплюя, има костюлка вътре. Ето ти. Браво! А, така. Силно. Силно дърпай. Да. Виж костюлката. Това не се яде. Това не се яде, мамо. Не се лапа. Изплюй. Ето. Ето ти. Давай ги на мама. Давай ги, мама ще ти маха костюлката и ще ти дава да папаш. Чули? Не. Не. Изплюй. Изплюя. Няма да ги лапаш така. Чули? Алекс, чули? Ще ги даваш ли на мама?